Беновска пита. Беновска продължава да пита политиката глупако. За свободата или свободията на словото. Ивайло Крачунов, Блиц. Беновска пита. Какво е, господин Крачунов, Ивайло, заповядай. Да си... най-четеният сайт. Преди всичко, това е една отговорност към нашите стотици хиляди читатели, които влизат в агенция Блиц, за да се информират от нашата електронна страница. А какъв е ефектът върху обществото да бъде информирано? Ще ме извиниш за старомодната формулировка. Атрактивно. Обиха този, изнасилиха онзи, тази красавица, оня хубавец и така нататък. И политиката и културата някъде отива в ъгъла. Ние живеем в едно общество, което е силно доминирано от криминални инциденти и битови. И в крайна сметка такива неща се случват. Тази седмица видяхме, че имаше и нова жестока катастрофа на магистрала Тракия. Така че ние тези събития, колкото я са неприятни, дори не са и много приятни за отразяване, защото ние бъркаме в едни обществени и криминални проблеми, но те се случват и ние не може да избягаме от тях и не може да лишиме читателите от истината, която се случва. А претърпя ли жестока катастрофа президентът Радев в обратния полет Сочи-София? Да е претърпял катастрофа в какъв смисъл? Не се прилича, не ме разбираш. Какъв ти е коментарът за посещението на президента Радев, срещата му с Медведев кратка в Москва и също почти толкова кратка в Сочи с президента на Русия Путин? Президента беше приет на най-високо ниво, така че проведе разговори, застана след това пред обществото, разказа за тези срещи. Пред кой общество застана? Застана пред медиите и каза своята истина за тези срещи. Пред кои медии застана? Пред българските медии. А къде бяха руските? Руските, аз не отговарям за руските медии. Това е показател. В крайна сметка, проведени са срещи, от които може би България ще има и полза от тези двустранни срещи. Хубаво е, че се провеждат такива срещи на международно ниво. С политици от такъв калибър. Това е хубаво. Няма нищо лошо, разбира се, но... Приземи ли президента Путин летеца Радев? Не мога да кажа какво си говорили те в разговора на четири очи. Това, което видяхме. Една минута говори Путин. Добре е дошъл, тук за култура ще си говорим и за история. И 4 минути президента Радев се опитва да ни убеди, че са си говорили по други теми. По-значими. Енергетика, геополитика. Най-вероятно това, което си говорили, в един момент ще излезе наяве, но е факт, че необичайно малко продължи изявлението на руския президент пред медиите след срещата, която проведе с българския си колега. А едно евентуално посещение на Борисов в Русия и то в такъв сбит порядък, ако мога да се изразя няколко дни след като Радев е бил при Путин, как го тълкуваш? Тълкувам го като едно продължение на тези страни.